Добър вечер, Стефчо. От градина се обаждаме отново. Заведението... За вас казаха ли, че става въпрос за градина заведението? Козерог. Така, дайте ми, ако е заведение, на фирма ли се води или? Дали... То не е фирма, обаче няма певици. Да ти кажа аз. Дали е фирма или фирма? Някакви данни да видя абонамента. Иван Ангелов абонамента, бе. Иван... Може. Александров Ангелов. Да, аз не съм момент, аз съм тук, ама става въпрос, че мислите, че да не остана само сливовата част. Така, само питам, това е генерал Горко. Това не е Горко. Това ми е адресът, където живея, а пък иначе имам заведение. И в момента имам 50 човека и пуснах музика, тук стана мазало. Майката си ебало. Интернета изчезна, няма телевизия. Това, кой адрес се прощавайте? Кой адрес градина? Христо Ботев 00 се води. Христо Ботев 00. Да. В момента кой е, какво ще излезе тук? Кой да вземе? Аз съм се в заведението. То при вас не знам кой ще вземе, да ще ветър. Да, видях го това. Вие се обадили преди 10 минути, виждам, нали така? Колко? Преди около 15 минути може. От 7:30 сутринта върта, момче. Ти 7:30, ти знаеш колко часове са това? Един миньор ще изкара 57 лева заплата. Това от 7:30 събаден върта аз. Ясно, някакво съждение в момента. Не, аз въртях в Паромай в офиса, ма ти там, нали, като са инвалиди, един другиран, друг паднал зад масата, трет под бюрото, не можа ги намеря аз. Сега в София, ти сега от София ли си, наистина? Вие са в София, да. Като си в София, обади се те Паромай, бе. Живи ли са, какви са, има ли дежурен, няма ли? Така, реално в момента колеги работещи няма. Те са до около 6 часа по адресите. И това, което виждам аз е, че ако не изправили една проверка, може би след обяда, звъняли са, доколкото виждам в 4:30, нали така? В 4:30 ми обещаха, че ще дойдат, и аз седах като паметник и парното не ми работи и сега в момента съм здравен. И куча нали била? Съжалявам, ще казвам, че господин, но в момента няма какво направим поне в този момент. Добре, бе, що ли ми казаха, че няма да... Извинявай, ще се прекъсвам. Че няма да дойде 4:30 и дали му бърза тук да седя като кучи. Пък аз отворих заведението, дойдаха хора, не в 4:30 дойда, не в 5:30, не в 6:30. И сега тук има хора и парно нямам. Дали в 4:30 са ви звъняли колегите? Да, бе, казаха, че дойдат. Да ти мисля, се бъде. Се каза, че ще дойдат. Така, първото нещо, което са ви казали колегите, звъняли са и 4:30. И са ви казали тогава, че ще ви потърсят техническа поддръжка за оговорка за посещение, когато са могли да ви кажат, че стане и за утрешния ден. Стъпоцен са ви уведомили за това нещо. Стефчо, ти чуваш, че ти говоря на български на тебе. Хората казаха в 4:30 да стоя в заведението, те ще дойдат на място. Чуваш ли ме сега в момента? Напротив, сега са ви казали 4:30 са се свързали с вас. Аз това виждам тук, в 4:27 са се свързали на телефон на 308, който се вършва. Стефчо, ти чуваш ли ме на български, като ми сега аз? А вие чухте ли ме, господине? Ама те, защо ми затварят телефона? Казаха ми, че в 4:30 тръгва хора и ще го правят това нещо. Със сигурност не са ви казали това. В колко? Казах, че със сигурност не са ви казали това. В 4:30 са се обадили при вас и са разбрали, че ще ви търсят допълнително. Никой не ви е казал точен час за посещение. Стефани, не ме разбираш на български. Те казаха, че тръгват към заведението, разбираш ли? Аз ги чакам. Не може да се ви казва, че тръгва към заведението, тъй като се обадил колега, който се намира в София. Той няма как да тръгне към вашето заведение в градина. Аз мисля, не ги разбирам тия работи. Аз не знам, че още е в София. Аз мисля, че от Пармай тръгва за насам. Ти от Пармай до градина е 5 минути път. Докато си пушиш на цигара си идваш. С Пармай не мога да ви кажа. Тук няма нищо планирано за посещение за днес. За днес е имало само за прозвъняване, което е 4:30. И значи да си изгона хората, аз тази вечер. Оня път калят. Няма нужда да ги гоните, просто няма да имат интернет тази вечер, за съжаление. Ама не е интернет, няма музика, бе, човек, няма певица. Една певица. Хубаво, пратите ми. Добре, пратите ми канарите тук. Човек няма... Значи е просто прекъсвал за момента. Така, доколкото виждам с първата заявка, ви е била за интернета. Не само интернет, казвам, че нямаме телевизия, бе, човек. Телевизията... Първата заявка, която сте подали, доколкото виждам в офис, това е станало в 13:47. Точно на обяд, да. Нали така? Да, 13:15 минути беше. 47. Те там в офис, те Пармай са винаги 30 минути назад след нас. Ама става въпрос, че точно на обяд се обаждам. Друго нещо не мога да ви кажа, след това, което виждам. Така. Първо, подали сте заявката в офис. Да. 15. Да. Колега ви е звънял после. В 4:30. 4:27 и 30 секунди. Е записано тук.
Да. Свързали се с вас, проверили се, че няма активна връзка. Да. И пратили с техническа проверка на адреса. Ще го верували го. Чакай малко се. Не ги е търсил още. Добре, Стефчо. И чакате до утре. Значи те от 13 и 15 или 47 там до 16 не могат да намерят. Как го направи човек да Не прави е може по колеги, да. Не са могли да се свържат по-рано. Те кога интересува къде ходят и когато се обаждал. Чакай, вас няма да го нас. Аз си плащам разговорите. Седите младежи. Ей, тук сега те момчета трябва да ги изгона. Спортив, какво да направя, сайде? Не ги гонете, господине. Ами не ги гонете, няма музика, ходи. Аз не пия, бе. Хубави, пивец ли става, къде станеш? Има тук 20 човека, аз не пия. Как да не ги гона? Стефане, ти чуваш, който ми сема аз? Аз да стана да пия тук между вас, така ли? Добре, какво да направя, според? Чакате, господине. Просто до утре ще Ама направо ме издирвате. От обяд до сега, това са 10 часа. Вие ми направихте душата, бе, човек. Бас им телевизията. Спирайте договора. Направо пишете ги и повече договор не искам аз. Как не? Хаско. Ами прати тогава те певици тук да пиете, аз ще ги черпа, айде. така, господине. Ко, господине? Заемате техническо повредение 72 часа. Бах техническа поръда, 12 часа техническа поръда, бе. Ти, ако има пожар, сега да сгорим ли сега, бе? Както ви казах, срока е 72 часа. До тогава може да стоите без телевизия и нямат право на оплакване. О, 72 часа нямам право да се оплаквам. А вие тогава, що не ми турите хасковския номер? И аз изобщо не да се оплаквам с вас и не искам да виждам, даже да чувам по телефона. Кой да го правя аз? Да ставам певица ли? В момента. Ко? Така, какво казвате сега, защото нищо не разбрах. Значи аз тогава трябва да стана певица, като нямам Тянков, нямам Тони, нямам Пайнер. Моля? По-бавно малко. По-бавно говорете малко. Не, бе, ами ти ме изнервя, Стефчо. Как ти говоря бавно? Ти почна, че 72 часа аз трябва да чакам тебе да станеш манекен ли къв? 72 часа ли каза? Колко? 72 часа е максималния срок, да. Вие от София сте загонени, не само от първа офиса. Кой ме избира там в София в този офис? Не, аз. 72 часа. Аз ще ви пратя господар на ефира. Чакайте ми се сега. Димитър Рачков ви е приятел. Набор ми е, аз ще го пратя при вас. Да те питам аз 72 часа ще чакам аз тук и ще държа клиентите и аз тук ще ставам певец и музикант, такъв ще ставам. Ами не знам, господине. Просто няма какво да правим пъти по въпроса, както ви казах. Добре, господине, как мога 72 часа да чакам аз? Така, това е максималния срок, както ви казах. Така ли? Значи, Утре трябва да се отстрани, да. утре изобщо не идвайте. Утре ялате се съберете тук, когато имате те, така се каже, приемници и се отървате от мен и ме пише в хасковския номер. Няма да ви платя повече никога. Ами, господине, вие има точно 12 месеца от този договор. Като имам 12 месеца, забрега на баба ти в путката. Бал съм в мамата аз. Ден няма и там. Така ще си говорим. Съдейство няма да ви го кажем, ще стоите без телевизия изобщо. Ще дължите после неустойки. Как да си говорим, бе? Сема ли ти луд ли си, бе? Имам аз 50 човека, ти ми говориш 72 часа, чакам аз. Къде да си говорим? Това е максималния срок. Като е максималният срок, прати баба ти да пие тук и аз ще сервирам, айде. Прати баба ти, имаш ли баба сервитьорка да сервира? Кака, ха-ха-ха. Не, няма да ви дам една стинка. Ще ми фърля приемника и сега на пътя. Защото аз... Съдебен пропуск, аз съм съдия. Яла аз да мога съда по съдебен пропуск да го хакам на баба и в путката аз. Защото нето телевизия имам. Не, наистина се мъря, аз не съм. Ама изнервен съм и аз, бе, човек. Аз сега... Ба, фрезира, не живея. Те биш, че го развете комара, дай го направо спешно. И съдия стана вече. Не ме знам вика съдия. Ето там побиш. Чули ми каза съдия, вика, ще свара господин, аз съм съдия. Пускай да свири нещо, че направо. Ти ще ме съдиш мен. Те в майката. Прати баба, за да се... Я?